Здравейте, уважаеми зрители! В този и в следващия брой на Фолклорна трапеза ще ви представим фолклорен ансамбъл Горнополска песен към Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня и художествен ръководител Виолета Кацарева. Ансамбълът е с над 60 годишна история и негов създател е Костадин Кацарски, а само преди година читалището чества своя 100 годишен юбилей. По случай тези годишнини, екипът ни пътува до село Овчарци, където направихме 12 видеоклипа на изпълнения от репертуара на горнополска песен. А освен тях, заснехме и няколко рецепти от местната кухня и, разбира се, интервюта с представители на ансамбъла и читалището. Ако сте сред нашите редовни зрители, със сигурност ще знаете, че ансамбъл горнополска песен е сред честите ни участници в предаванията. Той има десетки видеоалбума, направени от нашия екип, когато ръководител на състава беше госпожа Радка Лазарова. Освен това, певиците, певците и музикантите от Овчарци са сред традиционните участници в фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк, провеждани в различни градове в България. Ансамбълът е носител и на десетки престижни награди на Еврофолк, като последното голямо отличие е първа награда Златен Орфей от Черноморски събор Еврофолк 2023 град Царево и наградата е на Еврофолк TV – безплатно заснемане на видеоклип. В последните години тенденцията, зададена от госпожа Лазарова, бившата ръководителка на състава, да се привличат към дейността на ансамбъла деца и младежи днес е доразвита. Под ръководството на Виолета Кацарева, сега ансамбълът е още по-многоброен и в него изява намират и младите хора на Овчарци, талантливите момчета и момичета, които със сигурност ще впечатлят с изпълненията си и вас, нашите телевизионни зрители. Към днешна дата в ансамбъла вече има мъжка, женска и юношеска групи, оркестър и индивидуални изпълнители. И така! Сега стартираме с музикално въведение, заснето пред една от най-големите природни забележителности до Овчарци, а именно водопад Горица. След него бъдете готови да видите и чуете още много ансамблови, групови и индивидуални изпълнения. Оставям ви в приятната компания на представителите на горнополска песен. Здравейте, изключително ми е приятно да се видим отново. Нашият екип днес е в село Овчарци, за да заснемем филм по случай 100 годишнината на местното читалище. Вие сте човека, който може да ни запознае с историята на тази институция. Първо да споделите колко години от живота ви минаха тук. 43 години съм дал от своя живот за благоденствието, за развитието, за каквото съм могла да помагам на деца и на население за културното им развитие. Аз започнах работа на 1 септември 1979 година. Много далечно време, много отдавна. И заварих в една схлупена къщурка около 200-300 тома литература. Нямаше щатна бройка. 1984 година с много борби и с много мъки успяхме да придобием щатна читалищна бройка и преместване на библиотеката, набавяне на нова литература,
състава за художествено слово, театрална група имаше читалището. Преместихме се в една сравнително по-добра материална база, къщичка, в която вече разположихме библиотеката. Разви се художествената самодейност, фолклорната група прерасна в фолклорен ансамбъл. Сега читалището се помещава в тази сграда, която я виждате. За нея се борих също изключително дълго време. Много трудно ми позволиха да я ползвам, защото беше пригодена за детска градина. Но ние направихме всичко възможно, взехме сградата. Фонда на читалището се увеличи от 200-300 книги, стана към 7800 тома. Разрасна се и самия ансамбъл, за който ще говори сегашната библиотекарка, читалищна секретарка Виолета. Пожелава ми от сърце да има постижения, да има успехи в тази област, да запази всичко, което аз съм се постарала да съхраня, а както виждам, е успяла да разрасне и тази стая, тази етнографска сбирка. Все още в селото се намират такива старинни неща, които не се ползват и са хвърлени някъде в ъглите на сайвантите. И може да се направи все още в тази област. Събирането на тази етнографска сбирка е правено през годините. Правила съм го аз. Откъде и както ми е попаднало в ръцете, държа здраво и го прибирам в читалището. Поздравя за това, което екипа ни днес видя тук. Наистина е изключително подредено, удобно за работа читалище.
но аз ви свързвам много с ансамбъла Горнополска песен. Хайде за него да разкажете. Как се сформира той? Кой е неговият основател? Основател на фолклорната група е Костадин Кацарски. Когато дойдох в читалището, заварих 16 гласовити, невероятни жени. Звънчета. Вие си нямате на представа автентичния фолклор, как се пееше. Костадин Кацарски дълги години ръководеше фолклорната група. През 1989 година, при промените, драстичното оттичане на читатели от библиотеките, то не е само в Овчарци, а е поголовно в България, замирането на самата група, изявите, ме мотивира да направя нещо, да усъвременя, защото жените пееха само автентичен фолклор. Започнахме и обработен фолклор да пеем, и народни, за да привлечем по-млади хора, за да дойдат, както виждате вече, каква китка имаме от младежи, за което много се радвам. Поздравявам Виолета отново за тази работа, защото и при мен имаше дечица. Част от тях дойдоха 7 годишни, 6 годишни, сега са тук и продължават да пеят, за което съм безкрайно горда. Тук много награди, много плакети, много купи и грамоти. Нека да кажете, кои са така по-големите фестивали, в които е участвал ансамбъл. Преди всичко, първия фестивал, на който заминахме след промяната на ансамбъла, беше Великотърновския Балкан фолк, от когото си дойдохме с 2-3 грамоти, но бяхме толкова щастливи, толкова ентусиазирани, че на следващ от тогава, в продължение на колко години, може би 20-30, бяхме винаги на Балкан фолк, на еврофолк, от които за първи път, когато ни дадахте наградата, голямата награда, изпаднахме в еуфория. Беше невероятно щастие, че сме успяли да вземем първата награда от вашия фестивал.
Искам тук само да вметна, че ансамбъл Горнополска песен има и много видеозаписи от Еврофолк ТВ, много, изключително много видеоклипове през годините. Наистина прави ви чест, че се постарахте да архивирате по този начин дейността на читалището, а и песните да запазите. Да, това е изключително верно. Направихме доста записи, доста касети. И благодаря на всички спонсори, защото трудно се правеше, трудно се намираха средства. Може би трябва да благодаря на председателя на читалището Стойне Кацарски, който изключително е помагал. Данчо Кацарски, сина на Батко Куце, също много помага, той е бизнесмен. Да не ги изреждам, че може би ще препусна някого и да не ги обиждам. А пък аз и откъснах от работата вече, пенсионер съм. Другите фестивали, в които сте участвали? На Дорково фестивала ми харесваше. В последните години на Челопеч ми харесваше фестивала. На Микрево фестивала. Кюстендилския фестивал, да не го забравя, местния фестивал също е много хубав и много добър фестивал. В чужбина били сте били, да, знам, да. Къде. Значи бяхме първо в Унгария, в Русия, в Македония и в Полша. Това са четирите държави, на които сме ходили на турнета, като че ли най-впечатлени и най-доволни останахме от Полша. Тогава ходихме с танцовия състав от Челопеч, от тогава сме приятели, поздравявам ги, да са живи и здрави. Много, много висок, много стилен фестивал с участието на много държави. Той се казва от близко и отдалече. Останахме много доволни от изявите и от самото посещение. Ми мага.
Уважаеми зрители, вече разбрахте. Днес екипът ни е в село Овчарци, община Сапарева баня. Едно от най-хубавите места в България за мен. Не за първи път съм тук, но не спира да ми харесва това село. До мен са част от домакините, които ни посрещнаха в селото, които ще помоля да се представят. Добър ден, здравейте. Казвам се Виолета Кацарева и съм читалищен секретар на село Овчарци. Днешният повод е по случай 100 годишнината на нашето читалище, Народно читалище Пробуда, 1923 основано. И за всеки един такъв по-специален повод ние приготвяме курбан за здраве, овчарчански курбан. Малко по-късно ще ви представя и необходимите продукти. Нека да се представите и вие. Добър ден и от мен. Добре дошли още един път. Благодаря за посещението. Казвам се същинком Ивайло Паронов Деперков, родом от село Овчарци, 51 година. Завърших семинарите в Софийска духовна семинария, Стоян Рилски чудотворец, 93-та година и съм 30 години свещеник в село Овчарци, храм Стоян Богослов, първият доверен апостол и евангелист на Господа нашего Иисуса Христа. Намираме се в една прекрасна местност, както и вие отразихте тук, една река Фуденя, която се дели на Делта. Началото взима водата за Сапарева баня, тъй като много се разнася този курортен център, а пък по-множието пък даваме за Дупница, тъй като много се разнася и град Дупница и много тиха, чиста нашата питейна вода. До нас е и параклиса Успение Богородично. Ще разкажете за параклисите тук около село Овчарци, но нека да започнем с курбана, който предстои да видим как се приготвя. Днешният повод е юбилеен от читалището, но иначе и по какви други поводи го правите? Курбана се приготвя, когато е храмовия празник на тази местност, на 15 август. И на всички храмови празници се приготвя овчарчански курбан. От какво? По принцип трябва шилешко или овче месо, прясно, нарязано на порции, чушка, червена, кромит лук, масло. Всеки регион има характерната рецепта и нашата е такава. След малко ще ви я представим по-подробно. Така, само да кажем за нашите зрители, че ето там съвсем близо до нас вече ври един голям казан с курбан. Той е за ансамбъла, за хората от селото, за здраве по случай повода, юбилея на читалището. А тук са продуктите, с които се прави курбана и идеята е да ви покажем кои са те и в какво съотношение се използват, как се нарязват и така. Вили ще ви покаже всичко това, а ние ще разговаряме с отеца, защото историята на село Овчарци е наистина много интересна и мястото, на което е разположено то, защо Овчарци? Преданието говори, че предишното название на село Овчарци се казва Селище. И от тук не само преданието, краеведа Бог да го проси от Сапарева баня Васил Коритаров, който беше директор на училището Сапарева баня и от Дупница също един краевед, нали, са записани в една голема книга. Че фактически селото през турско време и през римско път я е минавал, нали, от Гърция за Филипополис, така нареченото съкратено Друмче, тъй като не е имало леки автомобили, товарни, така с каруци и с файтони са преминавали хората. И точно през центъра на селото, което се казва Селище, най-големата църква е била тогава, Свети Николай Мириклийски чудотворец, където, нали, хората от селото са се черкували. Но при обирането, примерно са на хората, нали, богати и бедни, какво са получили за зимата, нали, изнасилването на хората, ограбване на животните и прочее, хората се разбегват. И доказуемо е, че Благоевградско селище води родоначалото от нашето селище, бившо Овчарци. Също Пловдивско, нали, Пазарджичко селище също води родоначалото от село Овчарци. И тъй като един човек овчарец на име, нали, Йовица, няма къде да ходи с овцете и идва в полите на Рила планина, една голема поляна, където в постоянен сега е църквата Стоян Богослов, село Овчарци. И тъй като в това прекрасно село, Алеко Константинов е казал, познай родината да обикнеш, и аз благодаря, че вие ще откликнете с вашето хубаво предаване, да може цяла България да се запознае с това прекрасна местност, нали, село Овчарци. Тъй като
действително корно поле, така го казват нашите хора тук, най-големия курбан го правиме и то на Успението на Божията майка. Действително Успението казва умирането. Канона е трагичен в храма, който ние го правиме, но години наред фактически цяло село се събират, нали, които са родено село, които са в Баня Голиско, в Банско, Разлог, Пловдив, Варна и така нататък. Всички краища, всички хора идват родом от тук с техните приятели и както виждате тук, да задразите, всеки един род си има направени пейки и маси и никой не ги попитва за кражба и така не може да става въпрос. И тъй като... Ръкля се е много хубав също. Ръкля се, че го дразите после, ако имате възможност, също е много хубав, но просто датата не се знае от кой век го е направен, нали? Наша черква е строена 1821 година, но преди преселването на този овчар, примерно, нали, Йовица, нали, другата църква, която е долу била в селото, тя е голема, сега го съкратихме, св. Николай Мириклийски чудотворец, пак повтарям. В селото има 5 параклиса. Светоан Варилски чудотворец, Света Богородица Успението, нали, Света Тройца, Свети Дух фактически сега, Свети Николай Мириклийски чудотворец и Възнесение Господне или образно казано Свети Спас. Християнството е на много голема висота и аз като дългодишен свещеник съм много доволен. На 7 януари, знаете всички, нали, на Йорданов ден се хвърля кръста в реката. Ние имаме такава река също Горица, която е кръстена на дъщерята на тоя Йовица, който е бегал в село Овчарци. Тя е била много красива. Това говори преданието. Имаме и паметна плоча на самия водопад, нали, много интересна. Един бей искал да вземе за съпруга и така нататък в неговия харем, но тя не позволява, както знаем, нали, на стихотворението даваш и даваш Булганджиово, хубава Яна на турска вяра. И тя по този повод не си дала, нали, вярата и се хвърли от този водопад. Нали, и тъй като тя носи името Горица и реката е кръстена на нейно име Горица. И преданието говори, много посетители има сега, много е красива местността, нали, на водопада. Те, прочим, са не един или двама, са 7 водопада, но само 2 са първите видими примерно сега, които посетители може да ги видят и от Сапарева баня почиващи, ученици през летната ваканция идват. Това е Рила планина, нали така? Това е Рила планина, точно така, подножието. Над нас се намират Седемте Рилски езера, също, нали, отличителни и няма заменени на технически, много езера има. Но тук фактически е река Джерна, която излиза, води началото от Седемте Рилски езера. А нашата река Фудиня в момента, която е тук, повтарям, която минава покрай нас. Покрай нас, точно така, толкова е чиста, тъй като извира, нали, близо до Седемте Рилски езера. И началото, пак повтарям, взимат, нали, една част от нея за питейна вода, за Сапарева баня. Вярващи ли са хората в Овчарци? Казвате, че имате 5 параклиса, имате голяма църква в селото. И имаме действително, и аз потвърждавам това, действително напоследък малко, нали, намале рождаемостта, нали, хората, както навсекъде, нали, които по-богати, или па роднини им в чужбина, нали, селиха се за по-добър живот, по-добро заплащане и така нататък. Нали, но все пак доволни сме, че тая година в изобилие има 18 кръщенки. Това друга година не сме имали, разбираш сега. Тога съм много благодарен и на младите. Значи курбана помага. Да, помага. И вярата най-вече, вярата най-вече. И пак повтарям, че изключаваме с това нещо самата природа. Да Делта и като дойдат на 15 август хората тук и отсекъде гостите, и аз като малко дете съм запомнил, докарат дини, пъпеши и направо на кората са надписани колко килограма тая дина, дава с парите, взима си дината и така нататък. След това не може да се направи обор тук 2-3 дни, тъй като се чуваше много крави, хората събират корите от дините за храна на животните. Само да изборите, кои са другите по-големи празници, които се отбелязват в Овчарци? От всичките на рипце 5 параклица ние правим курбан на всички задължително. Курбан, знаете, че е турска дума. Ние много турски, 500 години сме наследили и не казваме курбанджилница, а казваме оброк. Защото се казва, те са оброчища, те е параклиси, фактически сега, както Света Богородица, тук не е Успение, пак да ги повторим, нали, Света, Свети Спас, Света Троица или Педесетница, Свети Николай Мириклийски чудотворец и тук най-накрая фактически взема се решение Светата вода местността, нали, да направим параклис и той е в полите на Рила планина, много хубаво, нагласено е последно, нали, че го кръстихме на името на нашия закрилник на цяла България, Свети Ана Рилски чудотворец. И фактически неговия празник участваме на 18 август, тук е на 15 август, на Възнесение Господне, на Свети Дух, на Педесетница, Света Троица, нали? Искам да ви питам за смисъла. Слушам, на това, да, което правите. Тя каза, правим курбана за здраве. Защо точно такова ястие се приготвя и как
Каква е идеята? Идеята е такава, че пак повтарям на Курбан, ние обричаме за здравето на всички нас, които дошли от цяла България, преди това и гости, за здравето. Жертва. Жертвоприношение. Това е в Стария завет, нали? Както Исус Христос се пренесе на жертва, агнец, нали, предимно не кокошка, не прасе и така нататък. Много хора се заблуждават и от околните се казват, от кокошка не се прави Курбан. Защо? Рие назад. По тая логика, по прасето рие напред. Но не е благословено това нещо, както и козата, и ярето и така нататък. Тъй като оттам идва началото, че сам Исус Христос като агнец е пренесен жертво за нас, за нашето спасение на ревитически, и ние ползваме тези животни предимно, нали, за госби на така нащак. Друг е въпрос, ако ловджиите примерно направят, нали, под откриването на лова, допът тепат нещо и така нататък, но не се прави курбан. Може се направи скара, печен и друго, но от прасе курбан не се прави така нататък. Благодаря ви за това интервю и искам да припомня на нашите зрители, тъй като ансамбъла има много филми, направени от Еврофолк ТВ. Вие сте един от участниците в ансамбъла преди години. Та по този повод, какво ще пожелаете на тези хора от читалището, които дават мило и драго, за да пазят фолклора на овчарци, и не само да го пазят, ами да го и показват и разпространяват из цяла България, че и по света? Ние какво ще им пожелаете? Ние сме го наследили този фолклор от нашите деди, баби, прадеди и така нататък. Тези носи, които след малко ще ги видите, тя са заложени още преди 100 години в ковчези, се чуват с нафталин, се слагат молците на ги изядат и така нататък, да предаваме наши. Сега действително има много, нали, шивашки ателиети и така нататък, но на базата на тези покривки, на тези носи, да се запази старото. Също старите традиции на времето. От все сърце пожелавам, както до сега и за напред, да има такива хубави успехи. Имаме млади деца, те са сега по настоящем на училище, нали, които взимат дейно участие с носиите. Нали, моята внука, една от тех, завърши в една година в Широка Лъка, сега е трета година в София, музикално училище. Тъй като виждам, че курбанът е почти готов, ще го осветите, доколкото разбрах, от Вили. Вили, ти си готова с продуктите? Нарязваме продуктите на едро. След като се отпени месото, добавяме продуктите. За подправка майстора вече ще поясни какво използва. И сега, ако искате, да отидем до казана. Може ли вече да отидем до казана? Хайде! Уважаеми зрители, за мен наистина е впечатляващо колко голям казан са заложили тук домакините от овчарци за този курбан. Здравейте. Здравейте и кажете първо колко литра курбан приготвяте в момента? В момента приготвяме около 80 литра курбан, 20 кг месо, по 4 литра вода на килограм месо и продуктите вече. Кромит, моркови, чушки, домати и подправки, червен пипер, малко босилек, чубрика и това е сол. Кажете ми как се казвате и дали сте готвач по професия? Казвам се Иван Гинин, не съм готвач по професия. А защо избраха вас да приготвите курбана? Защото аз го правим това от 20 години нагоре, тук за цялото село. 20 години са наистина много време. Кога заложихте продуктите? Разбрахме, че това се е случило още рано, тази сутрин, преди идването на екипа. Да, за да може да стигне около обед, най-късно до 1-2 часа за обед хората да получат курбана. Това колко часа са? Еми, зависи от месото. Ако е от овци стари, по 5-6 часа. А това е от шиле и некъде за 4 часа. По-бързо става. Винаги ли по този начин го приготвяте? Винаги едно и също. Никога не променят? Не. Тук се така прави с тия продукти. Докато от другите села, тук около нас има и други работи слагат. Картофи, ориз, там техни си работа. Харесват ли го хората от овчарци този курбан и какво казват, когато го... Тук, който е откъдето да е додал, винаги го харесва нашия курбан. Няма да се хвалим, обаче е така. В каква последователност се добавят продуктите? Най-напред, като заври водата, се слага месото. И след това се отпенва, като поври малко, отгоре излиза пената това от кръста, къде е. И отпени се и след това се слага морковите и кромида. И вече като умекне месото, се слага чушките и най-накрая доматите, понеже са кисели и няма да може да се свари месото от киселината. Така, като мазнина колко трябва да е тя? И зависи от месото.
Некое месо е по-тлъсто, некое кое е по-тлъсто, по-добре, иначе добавяме те и малко олио, литър, два, за мазнина. Кога е по-нема мазнина от самото месо? Гъста ли е тази чорба? Е, това си е курбан, това не е, не е някаква манджа, да е гъсто курбан. Да. Не е гъсто. Вие самият от кого сте научил рецептата? О, това са от старите, кога съм бил се около них и съм се учил. Старите хора? Старите майстори. Къде са тъга? Те си заминах отдавна. А имате ли представа от кои години по този начин се готви курбана в овчарци? Някой помни ли, знае ли? И не мога да ви кажа. Това от края, откъде... Векове може да го правят, не знам. Курбан винаги се е прило. Не е само тук, а насекъде. А вие има ли на кого да предадете? Има ли млад човек в овчарци, който да проявява интерес към това? Че се намерят, няма начин. Ние няма да сме вечни. Добре, какво остана да направите? Ему останат е това, подправка да сложим и това е. На сол още един път да опитам. Добре изглежда курбана, а след като стане готов, какво се случва? След като стане готов, отец Ивайло го освещава и след това се раздава на миряните. Едва след освещаването, като бъде да, осветен. Да, да, докато не се освети, не се раздава. А какво означава за вас това освещаване? Как го приемате? Виждам, че го приемате като абсолютно задължително. Еми, път задължително е това, да се вложи Божията благодат. И така се прави. Нема, винаги курбан трябва да се освети. Такъв курбан дома, може да си праш, какъв си сакаш, няма който, но тук обязателно трябва. Какво ще пожелаете по случай 100 годишната на самодейците от читалище Пробуда? Па да са живи, здрави, седе така. Да се събират, да ни веселят, да ни представят тук из цяла България. Харесва ли ги селото? Харесва ми. Аз не съм от това село, но затова съм 45 години тук. Уважаеми зрители, след като курбана вече е готов, чието приготвяне само по себе си е истински ритуал, следват още ритуали. Отче, да кажете на зрителите какво следва да... След като курбана става готов, правим водосвет за здраве на всички, бие се камбаната, след водосвет, както сега ще го направим, се освещава храната, нали, за всички миряни да бъде благословена, да бъде осветена, да ни помага Света Богородица, Господа нашего Исуса Христа, за здраве, успех и благополучие на всички. Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, във вония благоухани духовного, еже приеме предбесни Твой жертвеник, възни спаси нам благодат, пресвята го Твоего духа. Бог да ви благослови. Амин се казва. Амин. Благословен Бог е наш, всегда ни ни присъмом и во веки веков. Амин. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Помилвай ни, Боже, пред великата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилвай. Господи, помилуй. Вода ми от дождиве, Христе, източник изцеления, във всячески храм е днес Твоего благословение. Дева родила си нискус обрачена и дева при вас и мати безнавесная, Богородице, Мария, Христа Бога нашего, моли спаси ця души наши. Пресветая Богородице, Дево рук наших дела изправи и прощение, прегрешение наших изпроси, тогда пети нам ангелское пение. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, не се противния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. На Господа се помолим, Господи помилуй. Господи Исус Христе Божий наш, който си благословил 5 хляба и с тях си наситил 5000 души в чест честването 100 годишни. Благослови тези хлебове, умножи ги в това село, дай на всички вкусващи от тях здраве, щастие, късмет, благополучие, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Честит водосвет, да сте ми живи и здрави. От година на година повече хора да имат по-голем курбан. А сега да осветиме курбана за здраве, успех и благополучие.
Благословен Бог нас всегда, ни присни во веки веков. Амин. Погледни, Господи Исус Христе Боже наш, към тие ясти от месо курбан и ги освети, както стило вена, който даде верният Аврам, и агнето, което Аво ти пренесе да се плоди, и както те, съдушили като тебе благословено, тъй и ние да се на твоите блага, защото ти си искал да и подател на благата, и на тебе слава отправяме с Отца и Сина и Духа Светаго, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Освещава се и благославя се това ясти от месо курбан. С чест на 100 години от основаването на читалището село Овчарци. За здраве, щастие, успех и благополучие на всички вкусващи от него. С тази осветена и благословена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се и благославя се това ясти от месо. За здраве, успех и благополучие на всички вкусващи от него. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. Освещава се и благославя се това ясти от месо курбан, за здраве на всички вкусващи от него, чрез слизането на Светия Дух и поръсна се благословение от светена вода, за здраве, успех и благолучие и успех на фолклорната група. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. Амин. Кажете, дружино, амин. Амин. А, така да бъде. Да поръсиме майстора за здраве сега. Майсторе, жив и здрав. Още 50 години няма ти дам повече. Стига ми е толкова. Бог знае. Бог да ви благослови, живи и здрави. Винаги добре дошли в село Овчарци. Айде, милата душичка. Сумка. Най-големата певица. Да ви, Бог да ви благослови. Благодаря. Господо кмет, живи и здрави, да сте ми и успех. Васка, благодаря и на теб. Курбан по-овчарченски. Необходими продукти. Шилешко или овче прясно месо 1 кг. Червени чушки 3 броя. Кромит лук 3 глави. 1-2 броя моркови. 2 броя домат. Краве масло около 150 г. Олио според вида и количеството на месото. Зелени подправи.
и много се радвам отново да се видим и то тук в село Овчарци, но нека сега за зрителите да се представите. Казвам се Наталия Йорданова-Еленкова, от Овчарци съм и пея от 23 години. Именно за това ви поканих, за това интервю, защото сте една от най-дългогодишните участнички и солистки на ансамбъла. Да, разбира се. Това е още в началото на преди 23 години, когато успешна е Радка Лазарова и до сега пея. Преди да влезете в ансамбъл Горнополска песен, занимавали ли сте се с пеене? Да, още от малка в училище. След това в Кюстендил, като отидех да уча, и там пеех в ансамбъл Струма. Това е година и половина, може би, и до там. След това се ожених в чужбина и след това се връщам и продължавам на пеене. Съпровождате ансамбъла винаги и се изявявате и с индивидуални изпълнения, но какви са песните, които пеете? Дали ги знаете от детството си? Откъде черпите репертуар? Ами едните, да, от всичките песни ги знаехме от тук, но повече Дедо Куце. Специално моята песен, която ще изпея сега. Овчарчинските моми, той ми я беше написал. И съм много доволна с това, което и съм гордея с това. А в семейството си пели ли сте от там? Знаете ли песни? Да, и сестрите ми пеят, майка ми пее, леля ми, всичките почти пеят. Какво ви дава това? Много неща. Много обичам да пея. Това всичко ме вдъхновява. Сега приключва първата част от музикалния ни филм за дейността на фолклорен ансамбъл Горнополска песен към Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня. Но до края на предаването има още време. Затова ви каня да се видим отново след малко в рубриката Етнонаходка. Останете с фолклорна трапеза, приятели! И така. Ето ни вече в минутите на редовната ни рубриката Находка. Този път в нейните рамки ще ви представим танцов състав Северняшка младост към Средно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Бутан, община Козлодуй. Художествен ръководител на учениците от Бутан е Мариана Попова. Уникалното на този състав е, че неговият репертуар се състои само от автентични местни хора.
от участието си в 11-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, танцов състав Севернашка младост спечели номинация за Гран-при Златен Орфей в категория Народни танци и автентичен фолклор. Следват изпълненията от сцената на шампионата и интервю. Вижте всичко! Тук в град Хисария. Първо искам да кажа на децата едно голямо браво. Доволни ли сте? Да! Щастието величи и това радва всички нас и журиращата комисия, екипа на Еврофолк Академи. Но хайде споделете как се чувствате. Много въодушевено, емоционално. Радостни са децата, радостни сме и всички ние за постигнатите успехи. Сълзите в очите говорят за всичко това. Очаквахте ли тази награда? Ами, да си кажа честно, да. Очаквам. Знам колко труд са положили децата и госпожата. И очаквахме. По принцип състава танцовия в училището е от 11 години, но децата непрекъснато се сменят и нови и нови идват. Ние сме участвали тук през 2015 година. Също взехме златен медал, но с други ученици, които вече са пораснали. Да. Вие да поемете въпроса за репертуара, защото именно заради този репертуар, но и заради качеството на изпълнение на тези хора, спечелихте едно от най-високите отличия. Хората са от нашия район, Севернашкия край, автентични, влашки по-точно. Имаме едно хоро от съседното село, моето родно място, село Софрониево. То е просто втъкано в ситно влашко. Имаме едно хоро от едно село към Видинския край, Кривабара. Останалите как се казва? Останалите са си наши бутански. Едното е Шумадия. Един възрастен човек ни обясни точно стъпките, както са. Шумни ли са? Защо се казва така? Шумадия, може би шум някакъв или шума, нямам представа точно как да го преведа на български. Така е преведено, така се произнася, така се играе Шумадия. Изручана, по същия начин бутанско хоро е, също ни е обяснено от този същия възрастен човек. И Абдай. Примето откъде идва на село?
След всичко, което видяхме и чухме днес, сега е време да се разделим, приятели. Непременно гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, защото тогава ще излъчим и втората част на музикалния ни филм за дейността на фолклорен ансамбъл Горнополска песен към Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня. До среща след 7 дни, приятели!